Здравейте на всички! Надявам се в момента да не стримвам всъщност. В момента да не стримвам и да не се излагам. Дано само да снимам. Това е Майнкрафт, може би не сте очаквали да снимам на Майнкрафт. Аз също не съм очаквал да снимам на Майнкрафт, но... да, това е Майнкрафт, 1.9.2. И ще правя... Даже не бих казал, че е поредица. По-скоро... Нещо като социален експеримент ще си направя. Ще си направя експеримента да видя колко време ще ми отнеме да ми писне от Майнкрафт. Тоест колко клипс ще ми отнеме да ми писне от Майнкрафт. И ще видим. Вие сами ще видите колко време ще ми отнеме да ми писне от Майнкрафт. Наистина не съм играл Майнкрафт от много време. Сигурно има много нови неща, които аз не съм ги забелязал и не съм въобще гледал апдейтите. Така че нещо като нуб ще съм в момента. Сигурно има кой знае какви глупости мога са направили кравите да серат. Не знам. Да, нека си кръстим урал, да, ще бъде говненце, така, survival, about cheats, много ясно да имам cheats там и естествено много готин сит ще имаме, да може всички си влизате и да си цъкате там, ако искате на моя world, Venom, готенягата, бонус чест, естествено, най-нубските неща си пускам. Все пак ще снимам, да, нали, ще разцъквам през това време горе-долу се шелафа всеки глупости, както обикновено, така че не очаквайте нещо сериозно да бъде това, ще бъде пълната простотия. От колко време съм снимал на Майнкрафт, честно? Окей. Спавам на готино място, имам голяма планина, готини глупости, къде е бонус честа ми въпроса. А така, нямам бонус чест. А, его е. Няма какво ми е дал. А, е лекче, имам всичко. Yes, bitch. Така. Това и това имам. И сега веднага започвам да събирам дръвченца. Окей. Okay. Някакви... Надявам се да няма някакви кой знае какви апдейти. Надявам се компютъра да не ми се рестартира, защото главната причина всъщност да не снимам клипове толкова често е, че компютъра ми прегрява. И това много ме дразни, трябва да сменя видеокартата и охлаждането. Макар че в момента не ми лагва, но не знаете компютъра ми какви звуци издава, просто в момента е по-шумен и от... Даже в момента седите не знам как не са ми викнали полиция, че дигам прекалено много шум. Все едно си ремонтирам, все едно пробивам стената с буркия, толкова силен звук издава компа ми. Но да, нещо трябва да се промени, наистина. Видеокартата и охлаждането най-вероятно са проблема в случая. Но пък от друга страна не ми се дадат 300 лева за компа, предпочитам си взема нов телефон или например да си взема слаг готини дрехи. Или например да излезе някъде вечерта на дискотека или например нещо купонче за направя с тези пари, отколкото да ги апгрейдвам за компа. За сега CS ми върви прилично, на мен това не е нещо, което ме интересува, често казано. Макар че може и по-добре, но да, я знам. Не ми се дават пари за компа, честно. Окей. Събрахме дърво. Доколкото съм гледал разни клипчета в интернет, трябва да съберем 64 дърво, но тези клипчета са доста стари, така че... Не знам сега какво трябва да правим. Може да поговорим в това клипче за всякакви глупости. Тоест аз да поговорим. Защо казвам да поговорим, че много мраза тия, ей, аз се превръщам в тия бълъци, превръщам се в тия бълъци, дето говорят на публиката си, примерно, правят нещо и а сега ще щупим малко дърво, сега ще отидем. Разве на някакъв път да го кажеш, така, нали? Обаче го кажеш всеки път, сега ще отидем, сега ще скочим, все едно публиката скача заедно с теб, все едно те контролират. Ти си глупак, брато. Си пълен глупак. Окей. Да, особено, значи най-кенсър човека в YouTube, който... Значи наистина, в принцип, не си влагам енергията, за да мразя някого. Особено някой, който снимаш, защото и аз правя също и знам какво да снимаш, но... Единствен човек, който го мразя, който не мога да понасям, това е Global Cop. Толкова е кенсър, бе. Що си толкова кенсър, бе, Global Cop? Обясни ми по дяволите. Постоянно ми излиза твои мизерни клипчета в Newsfeed-а, там в Recommended Videos. Направо ми даваш кенсър! Откажи се, моето момче! Откажи се, пълъса! Толкова кенсър, брат. От Darkman и Vite на да цъкаме CS, тук ще.
Но аз няма да мога. Защото цъкам Майнкрафт! Та никой не ви им повярва в момента към кавра. То не мога да цъкам CS, цъкам Майнкрафт. трябва да събере малко дървченца. Така. Аба, взех ли това, бе? Ей, къде отивам? Не знам колко време ми остава всъщност, докато се стъмни. А, какво стана, бе? Как го направих това? Ф? What? С Ф, защо ми преместен? Вау! Имам две... Воу! Това бати... Окей, може ли да ми махнеш нещата? А, така. Вау! С Ф явно ми преместа нещата в другата ръка. Умри, крава! Окей. Okay. Чесо. Критикал, моля ти, но бия копале. О, да, бич. Метна ли ми нещо, е мизерник? Така. Трябва да взема честа сега. Много саплинги, много глупости, брато. Толкова са ми излишни. Окей. Okay. И също е там нагоре, най-вероятно си направя къщурка. Или не, също много е нагоре, не знам. Тук и лава има. О, това е доста полезно, между другото. Може си направя Cobblestone Generator. Кой ще си прави Cobblestone Generator в днешно време? Също къщата може да бъде тук или... Не да знам. Ефо, аз винаги като тръгна да правя къща, знам, че ще стане много мизерно. Значи стане пълната мизерика. Значи въобще не ми се отдава да правя къщи, така че... Просто ще направите тук някъде, че става малко необработено дърво. Е така, и това другото ще го обработим. И тук ще направим каща. И къде точно ще бъде кащата? Или е тук да бъде, да имам изглед. Да, не знам, някакво, няма готин изглед никъде. Искам... Значи къщата ми много обичам да ми е близо до плащ. Много мраз да ми е някакво на мизерно място къщата. В момента това е мизерно място. Ски, това е мизерно. Не, не искам да е такова шивано място, човек. Искам да е на супер фреш местенцата къщичката. Не, това не е антифреш. Това е толкова антифреш, бат. Че няма на къде. Джеронимо! Окей. Аре, бе. Не ще я кажа, но забрех какво беше. Окей. Айде. Дай му. Дай му ни го, мъче. Искам да намеря нещо. О, тук има... Дженерейт въца пищири. Охо, охо. Тук е горе-долу фреш. Ама не е достатъчно фреш. Not too fresh for me, my friend. Ма нига, имам още време. Съм с то още горе. Та гора ще стане мазаляка вечерта. Аз знам, на такива места става направо ужас. Няма ли ме някакъв вилидж просто и да си спа при вилиджерите? А, е тук, о, е тук е фреш, тук е готвено, тук е готвено. Тук е кул. Това е кефи. Окей, okay. И тук ще бъде къщата ми. Е така. Значи първоначално ще направим само една стаичка, която ще бъде, нали, най-бейсик стаичката, която ще бъде входа за къщата. И ще направя възможно най-малка, колкото да ми върши работа там. Но не ми трябва много голяма стая като за начало, само ми трябва да се сложа workbench и там другите глупости. И така. Тия глупости ще ги махна после с лопата, като си направя, ама да се нямам лопата, така че... Може се бъде сент да си направиш от сега тези глупостите. А, но ми е кенсър, така го махам това без лопата. Направо се чувствам като абсолютен бълък. Окей. Okay. Така, добре. Това ще бъде. Толкова ми стига. Като за първи ден от къщичката. Първи ден от къщичката, окей. Okay. Тя ще го направя малко по-декоративно, такова няма съм толкова мизерен. Ще го направя още от сега да е готина къщичката, братленка. Може сега да си кажете, тоя пичага знае как да прави къща. Окей. Okay. Минец рафт, фотола.
Колко ми блокчета ми трябва реално за първата вечер? Толкова ми стига според мен, толкова са абсолютно достатъчно. Така че, е така правиме. Опа, паднах. В момента сигурно се чуете, защо подявате снимаш на Майнкрафта, брат? Аз не знам, също с никаква идея нямам. Защо подявате снимам на Майнкрафт? Аз това се питам. Окей. Okay. Е, така ще бъде окей. Okay. Не се смей, господин гей. Е, така. Всичките ли страни ще имат прозорче, някакво много ми е... Да, искам да имам прозорче, искам да се вижда готино навсякъде. Е така. Само че бързо трябва да си направя стъкла, защото паяците ще почне да влизат и ще си ебе майката. А така. Стоя сега да направя workbench. Така, workbench, bench, french, my friends. И това път три врати вече прави, това от кога така, бе, три врати, бе, за какво съм три врати, бе, братле? Не ми занимава с глупости. Окей, okay, че си трашна тук глупостите, които не ми трябват. Или, да, знам, също всичко ми трябва почти. С нищо не ми трябва, ама им пред за какво ми да го мятам, това исках да кажа. Че са, че в workbench ще направим лопитка. Е така. Да се върем малко цент. А, това сензитивити много ме побърква, човек. Ето как грифнах малко, ама кой им пука. Ще кажа, че и сен да прави... О, тъпа се стъмнява вече. Копеле! Копеле, то вече се стъмнява, бе. Първата вечер в Майнкрафт. О, забравих, че под водата се чупат по-бавно тия циганики. Окей, имам 25, мисля, че ми са ми предостатъчно 25. Стой сега тук да се кача отгоре. И си сложа покрива. Аз мога и иначе да го сложа, не смисъл. Отвътре, ама първо отвънка ще ги направя глупости тук. Това вие на какво дификълти съм да накажете това баси нува. Цъка на изи. Тоест, не, аз не изи ще цъкам, ама няма цъка на писва. Или на норма? Е норма, окей, да басам. Его е, почти съм готов с тавания. Че аз си светна, бе, аз тук не съм сушил торчове, те ще ми бъдат пичката ледена тия. Окей. Утре в къщурката му осло един торч. Добре, за сам е светло горе, да, откъдето ми трябва. Отзад е дрея ми на една работа, дали е светло. Чай сега запушиме тавана, да не вземе някой да ми скочи отгоре. Че и този момент го има. И сега трябва да си направя мината. Естествено, няма как да не си направя мината в къщата. Там първата вечер. Точно мой стил. Проблемът е, че нямам с кого да направя торчове. Или има също. Също си има, но първо трябва да... Ох, толкова натоварващо. Ега, така. Добре. О, и Айрон намери го е! Аз съм баси лудия. Намерих Айрон толкова рано. То доста също. Не, малко е. Стабиларката, братле. Още, бе! Вижте, 11, 12. Вау. Вече имам. Само ми трябва да си направя печка сега. Чува се кое първо си направя. Мисля две печки да направя, но първото, значи най-важното, което ще направя е това тъпото. Ето това. И саплинг, колко саплинга ми трябва да изпекат едно такова? Два, мисля, че ми трябваха. Горе-долу ще ми стигнат за това, което ми трябва. По другите там. А, имам и рибичка, която мога да изпека после. Готино. Имам малко месце.
Окей. Ще ги размна тия глупости. Общо взето искам да направя торчове без да търса кол, защото ми занимава да търса кол, така че... Събера малко... Камъни? Камик? И след малко ми се приключваме, само да довършим тука. Няма ми стигнат саплингите, това книга. Е това дърво ткани, че няма го използвам за да строя с него, така че нямам ядове. Тук малко се пребах, може да използвам и от кола, ама ейве. Готово. И тук така иначе вече съм почнал да изпека това. Окей, имам кол, мога да направя са торчове. Какво направих? Аз имам само две клечки. А така. Ще направя да имам торчове. Ще оставя две кол за пекане. Мерси. Така, за две кол. Мога да ги направя тия всичките тук на кол. Така че... Той е чаркол, да, ама се вгъс. Схванахте идеята ми. Имам си хапване. Няма да умра от глад, най-вероятно. Така. Мога по-за да изпека и айрона, като се замислям. Доста хора напоследък също ми пратиха тоя клипа на знак, където говори за... Абе, някакви... Абе, горе-долу за... Това, що не кача толкова често... Това, че коментарите като цяло на всички геймери са някакви много малумни лапета, които... Вау, толкова бързо стигнах до пещерата. Някакви малумни лапета, които пишат първи, втори, трети. И аз това съм го коментирал преди. Като цяло съм съгласен с него, че това е доста дразнещо и доста тъпо и никак не мотивира... Не ни мотивира нас, като цяло тия да качваме. Ме качваме. Но... Но ме ми е като цяло все едно, всеки може да си коментира какво ти иска, да. Но и мен ме дразни това до някъде. Така че там е прав. За това, което не се съгласих, беше за адблокъра. В смисъл... Ме ми е все едно, кой гледа с адблокър, без адблокър. Аз лично казвам, използвам адблокър. Не мога си представя света без адблокър. Не разбирам, защо трябва да... Да си теглите адблокър, за да ми гледате клиповете или на който да е друг клиповете. В смисъл, всеки... Мен цяло рекламите много ме дразнят. Това е ужасно. Значи не искам реклами. Аз искам... Нали, аз затова даже не гледам телевизия, защото има реклами, които ме дразнат. Значи... И затова си свалям адблокър и не искам да имам реклами. И като цяло всеки си има правото да си гледа с без адблокър, както си искам, мога да си гледа клипчета. Не мисля, че трябва да казваме на хората. О, почнало да върни отвънка. Не мисля, че трябва да казваме на хората, нали, да си спират адблока, като гледат клиповете. И това не е начинът, в смисъл. Всеки може да си прави каквото си иска. Или това в момента може би го казвам, защото аз така не, че вече не взимам и стотинка от клиповете. Но не, като цяло и при това съм бил на това мнение. Това беше шигичка, но наистина и при това винаги съм бил на това мнение, че адблокъра си е сейфър, реално някакво. Спасява от досадните рекламки, които аз не мога ги понася. Значи не мога. Пускам си клипче врато и преди ми почва клипчето, опа, рекламка 10 секунди, която не мога да скипна. После не знам си какво, брат, още някои секунди на 10-та секунда ми излиза някаква тъпа рекламка. Значи това ме дразни адски много. О, не. Това беше Dungeon Hunter, чао дами и господа. Направихме Dungeon Hunt сезон там 4, вижте колко бързо приключи. Кирката ми свърши даже. Нали с брадата ти убия по-бързо, бе, бълък. Ама аз нямам друга кирка да го щупя това. Айде. Не, няма го чупа, аз съм глупак, защо го чупя? Аха, ето го. Брат, това ми е още първи епизод и виж какво се случва, бе, братле. За какво ми е Rotten Flesh всъщност? Това най-защото нещо, не ми трябва. О, и пъмпкин! Уху! И нещо друго,
каквото и да е това, братле. Gunpowder, ома гъ, брат. Ома гъ, още в първия ден събрах всичко, е! Още в първия ден събрах всичко нужно, сега само да мога да си привърда. Ще бъде готино. Ще вече нямам кирка. Ще си хапна месцето. Мезето, аз тук малко се обърках, защото не знам накъде, откъде дойдох. Тук бил ли съм? А тук е дънжено. Как да разбера къде е дънжена? Трябва да си оставя някаква... някаква пътечка от дърво, може би, за да разбера къде е дънжена. Стой сега. Е, така ще го оставам дървото. Да си разбера пътя до дънжена, да не го загубя. Е, така, окей. Тук вече няма начин да се загубя. Като видя дънжена и от дънжена си направя път до вкъщи. Само да видя къде беше пътя до вкъщи, не? Ето, тук някъде беше. Тук надолу не съм слизал още. Ека отгоре беше това. Дет съм го правил. Не, бе. Е, бат, сега... Та тук си еба майката, честно. Сега тук не знам как ще се прибера. Трябва да си позирам клипа си вия пътя, като съм глупак. Да, но не е тук, значи не е на тук, не е тази част. Да ще го намерим. Някъде отгоре по тавана трябва да гледам, защото... тук надолу, колко е дълбоко, бе, дева. Аз нямам и торчо, аз не мога да се... Не мога да разгледам просто. Нека отгоре... Спомням, че слезнах и... Знам точно къде беше, отгоре. Аре, бе, този... Мисли, откъде да иде? Тука... Чай сега, нали, тука е... Тука е какво? Тука е пътя за дънжена, нали? Да, тук е пътя за дънжена, мани го това не ми трябва. Пътя за дънжена не е това, което се нуждая. Аз се нуждая от пътя за шиваната ми къща, брато! Ай го е, намери го! Yes! Окей. Не знам сколко. Имам някаква книга, това кое е книга? Enchanted Book. Абе, всичко имам вече. Аз... още от първия ден съм шампион. Първия ден съм... Пичага. Ебе, гледай. Всичко имам вече. Аз даже си направя и фермата на... във второто клипче, тук сега си трашна на повечето работи. Също ябълките си го става. Това мога да го изпека също. Така. Ми да, доста готино се получи това всъщност. Но очаквах така да се... да стане толкова бързо, толкова готино. Се сложи и пясъка между другото и приключваме с клипа. Няма ги правя кой знае колко дълги клипчета. Искам да са така нормални. Надявам се качеството да е HD. Това при мен винаги е HD, така че... В смисъл не знам, като снимам с OBS-а, не знам дали ще бъде чак толкова HD, колкото си мисля, но... Все пак се надявам да е HD. Че аз трябва и меч да си направя, защото... Това беше най-лесното ми влизане в дънжън, без никакви оръжия. Най-лесното ми намиране на дънжън, почти някакво... Не, и преди може би съм имал лесни такива. Но това наистина беше много лесно някакво. И дори между другото, в смисъл, не съм го очаквал това, нали, да се случи. По принцип, нали, там последните два сезона на Dungeon Hunt, може би знаете, че бяха на тъшак там, кога се спалнах в Dungeon, не знам ли го снимах, когато се спалнах в Dungeon и когато построихме Dungeon, да, с шпацата го снимахме. Но да, първият сезон на Dungeon Hunt и втория мисля, че бяха legit, първи и втория бяха legit, след това другите бяха абсолютен базик, нали. Където ме спална в дънжен и където намерих дънжен е така навънка. Но да, тук това си беше наистина неочаквано. Съвсем без дискъм се случи. Окей. Аз забравих, че ги има тия тук чекийки вече, с които мога много лесно си направя стъклата да се обзаведа. Ебе, точно ми стигнаха. И едно излишно имам, даже като мога го щупаш, от не ми трябва. Не, тук направих глупаво нещо, но... Его е! Еми, това е... Всъщност, то още ли вали, бе, дева? И даже през деня вали, да му ебе, майка.
Чакай сега тук с лопатата си изчиста отпред, че много ме дразни така. Така, искам ми... Ми е готино, искам ми е фреш. Искам ми е най-фреш къщичката, значи. Това е само ще ми бъде... Basic стаичка, това ще ми бъде като входа за къщата, ще имам стаи на други места. Но да, ще вием са, нали? Докъде стигам с епизода до с поредицата, да? Пишете отдолу, какво искате да видите във втория епизод. Дали да строя по къщата, дали да експорвам пещери, такива работи, дали да си направя фермичката, знаете, че аз правя фермички много готини такива. Дали да експорвам мапа и такива глупости. Мързима си тегля модове, така че най-вероятно ще измислим как... А, да, стих се, брато. Добре, че съм гениален. Къде бяха командите сега? Трябваше ми една много важна команда. Хелп, бе? Не, Хелп две ми трябва, добре. Game.ru, това ли беше? Да, е, тук бяха нещата. Game.ru. Keep inventory 1. А. Inventory true. Окей. Okay. Това ми трябва. Все пак като умирам, не ми занимава с глупости. Искам така да го направя. Някакво нормално да бъде. Моб грифинг не ми пречи реално. За сега да е после. Да, мисля, че това ми трябва всъщност. Само това. Като се замисля. Защото ако си изгуба някъде по мапа, знам, че повече хора стегат мини мапове и глупости. Аз просто искам като си изгуба по мапа, тук като си направя, нали, това. Леглото, после като умра да ме спавне до леглото, защото ще бъде най-на оферта. Само потърса овца и да приключим с епизода. Или овце, или там някой. Да, то някого ще ми тръщнявам ножички. Айде, ала тук бермуди. Ала тук печага. Точно ти ми трябваш днес. Ела да те рейпна. Бум! Here comes the boom! Ready or not? How you like me now? Аре бе. И те по-низки бе. Козете са по-низки, ама каре. Те месце пускат. Това го бях забравил. Преди си помня, че овцете се ползах само за... за нищо реално, само за си правиш ли гостя. Аре, умир ге бе! Бастун! Ейн крит. Един критикъл ти набия. Бих ли ти критикъл, не? Окей. Okay. Това, че им пише някакви сърчица, може би това е колко демидж им взимаш с ударите. Може би, най-вероятно е това, то няма лойка да е нещо друго. Ой, черновца. Ще убия, защото може би ще ми трябва черен лул или никой няма ми трябва, ама... О, фак! Ей, копеле! Мислих, че сме приятели. Тук дали ще умра, ако скоча? Да, най-вероятно ще умра, защото съм глупак. Окей. Okay. Ще сега да отидем до... къщурката ми... да направим легло, да легнем да спим, ако трябва. Също не знам дали то... Той е вероятно ден, той е ден в момента, да, ама... Също видим дали може, не знам. Не ми доджвай, бе, не ми доджвай, бе. Виж колко път трябва да удара с меча, бе, смеши. Айде, дай му. Пум! Дай му, критикъл. Даде ми, нали бе? Даде ми месо, нали бе? Бастун. Виж го, бе! Виж я, бе! Гадната крава, бе! Повече ми бягат, аз повече да растения ударих, отколкото кравата. Тук е много готина. Значи много готина си посреш къща на такова място, защото тук обикновено много мобове се спамват, както виждате. И винаги ще имам храна. Което е готино. Примерно в където има много дървета, не мога да виж чак толкова много мобове, но такива открити места се виждат със сигурност доста мобове. И тук трябва да си направя някакъв трапдор или нещо. Сега ще го измисля също, още сега ще го направя, ще приключим с епизода. То не... викаме така, правя някакви работи, пък... уж приключвам с епизода. Как се правяше стълба ми беше интересно. Забравя съм го това. С стикова мисля, че беше. Мисля, че си спомка беше така, мисля, че се правя стълба. Да, ето. Ето па не мога да направя повече стълби от 3 в момента. Мисля, че ми стигна 3 дема.
Искам така го направят със сигурност да не ми влизат мобове в къщата и да бъде... Какво направих? Аз съм... Колко съм прост, брато. Нямам думи просто. А, така. Искам да ми бъде сейф в къщата, на смисъл да не ми влизат мобове и си го направя възможно най-компактно да влизам в пещерата. Да, ето 9 стълби ще ми стигнат перфектно. Така... Значи мисля... Тук да дърво ще си го сложа, да ми бъде пода. Надявам се ви харесало клипчето. Ще правя някакви такива готини глупости, ако ви кефи. Ако не ви кефи, какво правя? Няма да правя повече клипове, но... Да, цяло... Искам да правя някакви готини неща, но не знам вас кой е кефи, но знам, че искате ново Майнкрафт. Често казвам, знаете, че мен Майнкрафта не ме кефи толкова много, но пък аз ви кефи ще ви правя кеф, какво ви правя. За сега ми е готино, често казвам. Този епизод наистина си кефим днес, как цъках, беше много готино, без метап. Така може би е перфектното. Добре. Ще си направя лего. Наистина доста неща направих само в едно епизод, че по принцип ме отнема доста клипове да направят толкова много работи. Окей, слагам си легото. Не, то не мога вече да спа. Еми да, това ще бъде клипчето, приятели. Дано ви харесало. Дайте thumbs down. Вчера, между другото, много ви благодаря за Game Ninja-то всички от вас, които се видяха с мен. Беше много готино на Game Ninja. Прекарахме си супер. Снимах се с много от вас, да, раздавахме доста фотографии, с Готика се видях между другото, с него не се бях виждал преди това. Готика доста голям печага. Доста други хора се видях наистина на Game Ninja. Хапвам си бомбонче. И наистина се надявам да ви харесвам. Аз главно заради CS-а дойдох, CS-а беше готин. Коментаторите не ми харесаха много, не? Матчът беше добър. Бипро срещу WinFiction. И най-готиното беше, че аз бях заложил в фанобета на Bipro и го гледах на живо мача, беше наистина доста готино. Мога ви покажа няколко снимки също. Вижте колко съм HD тук. Не съм ли готин? Признай си, че съм супер готин тук. Това е фото апарата на Йони. А тук и правя германски суплекс, защото ми ядоса нещо. И я мятам в подлеза и тя му пада и умира. Общото да. Това е клипчето. Дано да ви харесало. Thumbs down. Отдолу в коментарите. Thumbs down. Аз мисля, кой ще каже. Thumbs down. Знаете ли що? Защото не ми пука, брато. Защото не ми пука дали ще има 100 000 дислайка, бе, брат. Защото всички сте кенсър, дето искате thumbs up. Дъгъда, брат. Дъгъда, дайте thumbs down. Сериозно. Не се ебам. Thumbs down давайте. Така ще вие колко хора наистина ме уважават. Аре. Чао на всички. Скоро ще има ново клипче и така докато ми писне. Чао. Аре, чао, бе.